Български автоджамбази могат да откраднат луксозен джип за 11 секунди, а една група си докарва по 50 000 лева на месец. Хроника народната автомафия. Започва Жега. Аз съм Любомир Огнянов. В началото на тази седмица специализирания съд не успя да даде ход на делото срещу Ангел Попов по прякор главестия, арестуваните преди година в Козлодуй. Обвинението е за организирана престъпна група, специализирана в лихварство и рекет. Рамо до рамо на подсъдимата скамейка обаче застават хора, които твърдят, че нямат нищо общо помежду си. И като доказателство припомнят, че между тях често са избухвали скандали, завършвали с жестоки побои. Един от тях е Цветомир Ценов по прякор Квиц. Той застава за първи път пред камерата на Жега, за да отговори на обвиненията срещу него. Това е Цветомир Ценов Квиц. Бизнес интересите му са разнопосочени, но основният е свързан с охранителната фирма, която управлява. Името му нашумева преди няколко години. Тогава 25-годишният Ивайло Гърлов, за който се говори, че е един от най-изпечените кръци в Козлодуй, и 18-годишният му помагач Светослав Тодоров са отвлечени. Полицаите штурмуват фургон в близкото село Гложене, където двамата са открити пребити. Мъжете разказват, че са били принуждавани да се насилват един друг с бутилки и посочват за свои мъчители Квиц и Димитър Димитров Мишката. В Козлодуй още се разказват легенди за заснет клип, на който брутално е инквизиран Юлиан Янков по прякор Картофа. Той е осъждан, името му е замесвано в измами и кражби на автомобили. Картофа е заключен, пребит и изнасилен с щафет и салам, а гаврите са заснети с мобилен телефон и качени в интернет за назидание. Още преди година Жега показа неговият баща Любен Янков, който още не може да прости инквизицията на сина му. Сина ви явно е бил инквизиран буквално. Да. Говоря се за един видеоклип. Да, да. Вие виждали ли сте този клип? Ние не сме го виждали. От срам. Не съм го и пущал, не съм това. Ето това са тия буклици. Аз какво трябва да правя, господине, като вас? Кажете ми аз как да постъпа. Значи, аз съм изживял малко живота. Видял съм и добро, видял съм и лошо. Значи, аз съм го казал, рано или късно, тия буклици, където той, те са група, аз съм казал на двама трима. Рано или късно, вие ще си получите това, което трябва. Цветомир Ценов Квиц обаче категорично отрича да има нещо общо с това. Не, никога не съм участвал с такова посещение. Илюя Янков ми е приятел. Но просто знам, че е... Много интересно е. Приятелски отношения се заформят там, защото излизат едни факти по делото, че той е бил инквизиран, хай е така използвам този термин, штафет и салон в един фургон, изнасилвания, блудство. Да. Било е заснето с мобилен телефон. Доколко си спомням, има такиви твърдения в пространството, но доколкото знам, Юлиан Янков е много добре известен измамник с 27-8 присъди за измама в цяла България. Лежал е вече няколко пъти само за измама. Така че неговите думи са абсолютно ясни какви са. А по отношение на какви клипове има и какво има, сега може да си пада по-хард секса и сега аз къде да знам. Доколкото знам, от прокуратурата на клипа се вижда само той. Нищо друго не се вижда. Как разбирате, че аз имам общо с това нещо? Какво ви кара да си правите извода, че аз имам нещо общо с това нещо? След като това излезна преди години, във Враца ГДБОП, Бачански ГДБОП, направи 6-месечно разследване с местния там отговарящ прокурор и те го прекратиха поради липса на каквито и да са доказателства. Много удобно сега се появи това дело и беше възобновено. Без пак никакви доказателства. Кога прокуратурата ще започне да работи в България, не знам. Самият Квиц беше брутално пребит в центъра на Козлодуй. Той обвинява за нападението местния фермер Георги Ангелов Мочи. След като ограничих кражбите на Царевица, които бяха в хиляди тонове, от семейството и фамилията на Мочи, станах доста неудобен. Съответно и това са хората, които казват, че съм ракетьор. Нападнаха ме на обществено място, заведение, детски рожден ден, около 50 души, около 20 деца. През цялото време крещеха, че трябва да ме убият и да ме смачкат. 38 човека бяха в тълпата. Най-много ме биеше Мочи по главата, което имам операция. Липсват ми кости от... Да, имаме белези. Главата ми е крива, ако гледате в профил. Липсват ми кости. Жега ви показа и другия герой в историята, Димитър Димитров Мишката. Той работи като охрана за Квиц.
Ти не скачеш така по едно, ти скачеш по 50. Стръби, брадви, е такива неща. Не е така един. А, един така опълченци? Да. Те винаги това са го празвали, бе. Ти знаеш предишните години, тука, Тарвица нямаш. Всичко за тех. Гонат всички, идват охрани, идват всичко. Всичко се гони. Застанахме ние и от тука почна войната. И на времето тук имаше една катастрофа с сина му Иванчо. И от тук е проблема с мен. Мишките и това не ме мразят, че си ми с квиц, работиме заедно и така. Димитър предостави на Жега и клип, заснет по време на един от обходите на патрула. С кой беше вътре? С Мочев? Да, Мочев. Дай да минеме да му ги снимаш. Да, снимай. Давай мина. В него той твърди, че е заснел кражба на Царевица. В отговор, основният враг на квици, мишките Георги Ангелов, мочи отправи нови обвинения в побой. На пети фана се един от краварите, биха го, избега, остави крави момчето, като ние питахме парцела на собственика, може ли да пасеме. Да, може, разрешили собственика, но те заплениха всичко и всичко е техно. Шефовете, кои са шефовете, говорих и с техния шефове, вика, не, това не е наш имот, не ни интересува. Щом са си преговаряли с хората, пасете. Но това техния шеф е добър човек, разбра. И са, с нощи аз купувам Царвица на 6 вечерта в 6 часа, купувам и се пребирам от село... Кое село? Дългоделци. Дългоделци. Купувам 20 чувала Царвица, плати ги да селя. И се пребирам и той получава информация, то мишката. Аз имам охрана от специализирана прокуратура, полиция. И момчето там се озна, те дойдоха 5 джипа пред моите врата, не ги спира нищо, не ги спира полиция, не ги спира нищо. Направо да натиснат да изкарат Царвицата от буса. И да ни бият. И налитат на бой. Добре, че бяха момчетата, полицаите, те отстраниха всичко това. Значи аз съм простреляна. И никой не обръща внимание. Винаги постоянно получаваме от нашия съд до неизвестен извършител. Кой те простреля? Бащата на мишката. Къде е това? Това е снимка на това? Да, на операционната, дето съм снимали. Ето, имам си изкарали, и епикризи, ето всичко, епикризи, медицински. Очаквано и квиц, и мишката отрекоха обвиненията. Цветомир Ценов дори каза, че за главата му е събрана награда. Свидетелите срещу мене, които се опитаха да ме убият, 2 години вече не тръгва делото. 2 години нещо съда прокуратурата, защото наистина съм притеснен. През тези 2 години 2-3 пъти ме заплашват с убийство, събират дори пари. За кой? Кой? Еми, Георги Ангелов Мочи, Светлин Сираков. Отиват. Събират пари за убийството? Събират пари. 18 500 лева. При това с този Юлиан Картофът, с баща му, това нещо го има заведено като моя, как да го кажа, жалба или каквото е да е сигнал до ГДБОП Враца. То е разпоредило, след като са направени разпити, половината не земеделци, а половината животновъди казват, че той е изтъкал пари от тех, за да се извика група от Варна, които Картофът ще да ги намери, за да ме гръмат в коленете и да ме изприбият. Ефтино са ви оценили, 18 500? Аз си мисля, че съм доста ефтин, защото последния път дадох само 30 000, аз си оперирам рамото, след като ми го откъснаха тези лица. А сега... А те като могат да ви прибият така по-късно в центъра на Козлодуй, за кого им са варненци? Ими, защото ме прибиха и явно не успеха да ме прибият. Защото започнах да се... Да бъдат професионалисти. Станах много помнителен, започнах да се паза и така нататък. Рекетьор ли сте? Не, никога не съм бил. Защо всички в Козлодуй свързват вашето име с това? Как се го обяснява? Ми не мога да дам такова обяснение. Не съм осъждан нито един път. Какви са ви отношенията с Ангел Попов? С Ангел Попов живеем в район около 17-18 хиляди души. Познаваме се по физиономия. Никога не сме близки, не сме били приятели. Дори преди години имах вражда с него. Ако заблезвате на камерата, носа ми е на една страна счупене, той ми го счупи. Опитът ми да разговарям с Ангел Попов главестия удари на камък. Той дори ме обвини, че заради репортажите на Жега сега не може да намери персонал за дискотеката си в Козлодуй.
Поканата към главе сти, разбира се, си остава. Сега по другата тема, най-вероятно всеки е гледал филма Да изчезнеш за 60 секунди. Група изпечени автокръци получават поръчка да съберат по списък луксозни автомобили. В София има стотици хиляди коли. Всяка година автоджамбазите в София крадат около 2000 автомобила. Редом до ветераните с звучните прякори таблата, лавицата и боксера се нарежда и бодрата смяна млада генерация джамбази. Белязания, Шумахера, байката и придобилия национална известност Яро са вече достатъчно известни в андърграунда. Сега ще видите разказ на главен инспектор Ангел Бъдънков. Той е началник сектор престъпления, свързани с МПС в СДВР от 3 години и половина. Това, което казва той, звучи стряскащо. През последните години българите се нареждат на трето място в света по умения в автокражбите. Родните бандити могат да откраднат луксозен джип не за 60 секунди, а за по-малко от 30 секунди, независимо от защитата. Тайните на кръците оживяват сега. Дай, готов! Дай! Право! Дай! Бавно, леко! На душа! Не бързай! Давай малко! Това е запис от ареста на един от известните автокръци в София, с който Жега се здоби. Джамбазенът е в леглото с стриптизьорка. Скриваме лицето му, защото вината му още не е доказана. За 2014 година полицаите са разкрили 35 автоджамбази. От 16 години Ангел Бъдънков работи в полицията. В кабинета му има табло, на което са изписани успехите на отдела. През последните 4 години държиме относително между 1900 и 2000 автомобила на година. Говорим за територията на град София. Най-странната група, залавена от полицаите, са трима джамбази, откраднали десетки жигули и една Волга. Защо по дяволите му трябва на един автокрадец за открадна Лада и Жигула на 25 години? Еми да, тази година имахме една група, задържахме. Към момента групата се намира в ГМ Димитров, в затвора. Значи тази група за 3 месеца бяха откраднали 24 лади. Транспортираха ги до един пункт за изкупуване на желязо и там ги продаваха. Всички по веригата са арестувани и към момента са на затвора. И по колко върви една Лада на скрап? Еми, значи, така, руските автомобили, мога да кажа, че има много желязо в тях и горе-долу около 400 лева за един автомобил взимат. Те са 3 човека, 23 коли по 400 лева. Къде са? Гастролер ли са или тук столичани? Не. Значи един е от Монтана, другия от Сандански и третия е Софиянец. Ладите се крадат по такъв начин, където всеки може да открадне. С отверка се чупи стартер и с, като по филмите, с кабелите се пали автомобила. Не е от автомобили от по-висок клас, където скът, с машинки, с турбошони и така нататък. Далеч от този грубиянски подход са изпечените автоджамбази. Те инвестират десетки хиляди левове в специални машини, които преодоляват за секунди софтуера на луксозните лимузини и изчезват. Обикновено една група събират пари и купуват примерно две машинки. Едната машинка примерно за Volkswagen Group, другата за BMW. Това са най-масовите, защото тези машинки са най-евтини и най-лесно се открадва колата, нали, с тези машинки. И примерно има някои групи, които се занимават само с кражбата на BMW и Volkswagen Group. И има примерно група, където се занимава само с кражбата на Kia. Нали. И Kia се крадат вече? Да, особено луксозното изпълнение Kia Sport. Има група, която се занимава само с кражбата на Kia. Тя от София ли? Тя е... Има и от София, има и от провинцията членове. Една комична история още размива столичния андърграунд. Една от групите автоджамбази платила 25 000 евро на полски автокрадец, за да се здобие с подобна машина. Когато я получили обаче, не успели да я задействат. Полякът им изпратил инструкции, но българските джамбази отново не успели да я задействат. Затова полякът хванал самолета от Варшава и дошъл в София. През нощта излязъл с българските си ученици автоджамбази, нагледно им показал как се отключва луксозна лимузина и на сутринта си заминал.
Всеки ключ, който трябва да се използва при препрограмирането обаче, излиза изключително скъпо. По 700 лева бройката и може да се използва само веднъж. Range Rover се краде точно за минута и секунди. Как? Значи, с необходимата машинка. Машинка за манипулиране на софтуера на автомобила. Значи, тази машинка струва от порядъка на 20-25 хиляди евро. Технологията е чупа прозорец, за да стане по-бързо, защото самото отваряне на вратата е трудоемко. Като чупи прозореца и влезе в автомобила, слага в тестер буксата една машинка. Тази машинка точно и трябва 11 секунди, 11-12 секунди, за да излъже компютъра на колата, че има ключ в колата. През тези 11 секунди той разбива патрона и така автомобила потегля за не повече от минута, минута и половина. Според зависи кой е автокредит, защото има автокредит, има един автокредит, където отверка си беше извадил окото, нали? Но има и такива самозванци. Но един опитен автокрадец, примерно има една група, пак са от провинцията, където минута и половина, две, краде Range Rover. И една софийска, и те така са... Провинцията откъде е? Едната група от София, другата група от Враца. Софийските джамбази действат в остра конкуренция с гастролерите от провинцията. Всички обаче се познават. Едно лице спряко отбелязване, го задържаха той в момента в затвора и той така пред нас споделя, че на месец лично негови пари прави около 20 000 лева на месец. Като на неговите двама партньори дава по-малко пари, следователно те изкарват около 10 000 лева. Но горе-долу една група изкарва на месец между 30 и 50 хиляди лева. С колко откраднати автомобила? Значи, вижте сега, говорим тези, които крадат среден клас и висок клас. Мога да ви дам един пример. Примерно групата, групата на белязане, че за него говорихме. Групата на белязане в седмицата краде между 4 и 5 автомобила. Тези автомобили той ги кара в морките и продава суров вид на морките. От един автомобил той изкара между 1200 и 1500, може 1600-1700, според зависи. Значи той ако примерно по 5, това са 30 автомобила в месеца да открадне, по 1500 лева, вие сами ще направите равносметка колко пари е. Примерно тези лица, които крадат по луксозни коли, той може от един автомобил да изкара между 25 и 30 хиляди. Примерно кражбата на една луксозна кола, най-често ги транспортират за арабския свят. От този автомобил той може да изкара между 25 и 30 хиляди лева. Затова казвам, че тези старата генерация, които се занимават с луксозни коли, им изкарват повече, но те крадат по една-две коли в седмицата. Няма автомобил, който да не може да бъде отворен, казва Батънков. Коя марка автомобил е най-бързо може да бъде откраднат? Защото някои смятат, че големите джипове с хиляди софтуери вътре са абсолютно защитени. Има ли защитен, абсолютно защитен автомобил? Значи, всичките GPS-и, дето са вътре вградени и така. Може така малко като реклама ви излезе, но най-защитената кола към момента е Mercedes. Макар че тя се краде, но така смисъл е по-рядко се краде. Наскоро имахме с колегите от Албания един семинар, които те казаха, че в света Мерцедес след 2008 година не може да се открадне. Ние им показахме запис как се краде Мерцедес 2012 година и те просто не можеха да повярват на очите си как лесно може да се открадне един Мерцедес. Българската полиция показва на видеозапис как български автокрадци пробиват немската защита. Да, за съжаление тази група също е неутрализирана, задържани са цялата група. Не е много за съжаление. За радост иска да кажа. Задържана е тази група и така тартора на групата към момента е в затвора. Прякора Цръц. Удивителният прякор Цръц е носен от Цветан Киров. През 2011 година той влиза в криминалните хроники, когато удря откраднат от него джип Хикс Петрица в патрулка, която идва по сигнал, за да го арестува. Както ви казах още в началото, българските автокрадци са на трето място в света по своите умения. Кой ни изпреварва в тази класация? Отговорът след рекламите. Останете с нас.
Между старата и новата генерация автокрадци има огромна разлика и това е алчността. Ветераните се падат по живота, докато наследниците им са истински темерути, които живеят в колата си. Ето и подробности. Билият национална известност Ярослав Димитров Яро е част от новата генерация автокрадци. Яро за тази година три пъти го задържаме и три пъти обвинение му повдигаме. Лежи известен период от време, излиза, но това е просто той Яро е също от младата генерация. Това е от така наречените нагли автокрадци. Той, тези хора, нали, не си сядат на стола и не започват, примерно, нова страница в своя живот, да почне нещо нормално да работи. Това са такива нагли същества, които това им е само в главата. Кражбите на автомобили. Тех не ги интересува наркотици, не ги интересуват жени, не ги интересуват заведения, те ги интересуват конкретно и само кражбите на коли. Особено те младите. Докато та старата генерация, те са повече такива, примерно той може да излезе един-два автомобила да открадна в седмицата, обаче той задължително петък, събота и неделя, пиянства, заведения, жени, докато малото поколение хванат там по едно гадже и с нея си мъкнат и при автокражбите. Най-често... Да не им е скучно. Да. Най-често обядват, вечерят, закусват в автомобила си, защото те постоянно въртат, значи автокрадеца горе-долу на ден върти по 300 км на територията на град София, за да търси кола, която да открадна вечерта. Независимо, че българските автокрадци са бронзови медалисти в уменията си, София е далеч назад по брой откраднати автомобили в сравнение с някои от европейските столици. Значи тук, ако на 2 милиона софианци имаме на година по 2000, в Рим на 2 милиона римличани има по 7-8 хиляди, там е нещо страшно. В Италия, значи на ден в Рим, нали, аз нещо там контактувам и с колегите, които се занимават с този вид престъпление, значи нормално е 150-200 автомобила на денонощи в Рим, е нормално. Нали. Но в Италия не знам защо така са го направили, полицията не се занимава с автокражбите. Там се занимава общината и застрахователите. Не знам защо е така, но по принцип карабинерите в Италия не се занимават с автокражби. Сега се сещам. От провинцията идват гастролери тук, а столичани отиват ли на гастрол в чужбина? Колко са българските групи, които работят в Италия, Испания? Значи това беше на времето 2007 година. Много софийски групи заминаха да извършат противозаконно темане в Испания. Там беше бума, нали? Да, има. По принцип, аз така хода на семинари в така от различни държави, колегите, като си говорим, така има една класация за най-добри автокрадци. И за съжаление, ние попадаме в тройката от най-добри автокрадци. Тоест да разберем, че сме на трето място, така ли? Да, за съжаление. Кой ни бие? На първо място най-добрите автокрадци в света, това са поляците. Поляците, това са, как се вика, най-добрите автокрадци. На второ място са руснаците, за съжаление на трето място сме ние. Прокуратурата е много голямо благодаря на районния прокурор, на зам. Районния прокурор. В момента просто работим в невероятно добър синхрон. Въпреки добрия синхрон обаче, наред сега са депутатите, които трябва да променят наказателния кодекс, така че да отпаднат абсурдните оправдания на заловени на местопрестъплението автокрадци, които твърдят, че са влезли в колата само да се постоплят. Втората част от разговора ще може да видите през следващата седмица. Тогава ще разберете как фабрична машина за набиване на номера от един от най-големите автомобилни концерни вместо в Германия се оказва, че пренабива номера в България. Удивителна история от българския андърграунд. До тогава очаквам коментарите ви на Facebook страницата на предаването. Сигнали може да подавате на email jega@tv7.bg. Благодаря ви за доверието.